Майстор-иконографът Елена Дигбоюшка се занимава с иконопис от 1990 година. Завършва средно художествено училище за изящни изкуства Цанко Лавренов в Пловдив. Още 12-класничка решава да се занимава с този занаят. Корените на иконописта са в раннохристиянската епоха. Най-древните изображения от този род са открити в подземните галерии, обитавани от християни преди утвърждаването на християнството като официална религия. Иконите притежават особено притегателна сила. Те пленяват нашия поглед и нашето внимание, очароват ни. В това се състои разликата между истинската иконопис и светското изкуство. Когато рисува икони, майсторката Елена Дигбоюшка се усеща по-смирена. В иконописта тя се вдъхновява от почти 2000-летната иконописна традиция. За иконописта е характерна особен вид умиротвореност, която е изобразена върху лицата и жестовете на свещените персонажи, спокойни и освободени от всякакво страстно движение. В иконата всеки жест е изпълнен с покой, който се поражда от чувство на благоговение към Бога и Неговите светии. Рисуването на иконата е много бавен и дълъг процес. Започва се с обработката на дървото, залепване на платното, прави се грунт по стара рецепта, само с естествени материали. След това се преминава през най-важния етап – грундирането. Чак след това започва иконописта. Ателието на иконографката Елена Дигбоюшка се намира на улицата на занаятите, възстановена и стопанисвана от регионална занаятчийска камара Пловдив.